Отбора на Ботевраца замина днес за подготвителен лагер в Банско. Врачани ще останат там до 7 юли и ще изигра 4 контролни мача. Още утре предстои първата контрола срещу тим от Армения. Най-вероятно двубоят ще започне от 18 часа. Новият член на втора лига Арда Кърджали е следващия съперник. Двубоят ще се изигра на 30 юли, събота от 17 часа. На 4 юли е планувана най-сериозната проверка срещу Ботев Пловдив, а на 7 юли врачани ще премерят сили с Септември София. По време на подготовката в Банско отбора ще провежда тренировките си на местния стадион Свети Петър. Ако метеорологичните условия са лоши, резервният вариант за заниманията е тренът в село Баня. Старши треньор Сашо Ангел включи в групата 23 играчи, като между тях са двама юноши Иван Велчев и Александър Петров. Останалите в състава са вратарите Христо Митов, Красимир Костов и Николай Кръстев. За Банско заминаха още защитниците Атанас Фиданин, Венцеслав Керчев, Михаил Милчев, Мариан Иванов, Христо Харизанов и Ангел Четимовски. Офанзивните футболисти, които са част от групата, са Йордан Апостолов, Емил Стоев, Иво Михайлов, Андреас Васев, Даниел Гаджев, Тодор Траянов, Валери Домовчийски, Иван Колев, Петър Атанасов, Спас Георгиев, Юлиан Ненов и Виктор Василев.